Нека бъдем естествени, бе. Нека бъдем натурални, бе. Това е косата ми след тресане. И това, между другото, е в случай, в който нямам пяна на косата. Или течен фиксатор. Ако имам, представете си този обем, само че по 300, някъде ето до тук, и всичко е много наелектризирано. Това е от тия коси, с които you don't wanna mess, okay? Какво става, хора? Как сте? Как сте? Бай-бай. Просто умря. Изкуството на това да си ютубър понякога изисква жертви. Та сега ще се решим и ще си говорим малко. Днеска е петък. И мисля, че реших да качвам петък видеята си. Ще бъдат истински и натурални. Нещо тип това, което виждате в момента. Освен ако не ми дойде някаква гениална идея за нещо друго. Защото истината е, че мен постоянно ми идват някакви гениални идеи, постоянно да правя някакви нови неща. Както сте забелязали, правя ги два пъти, след това ми писва. Но няма значение. Важното е, че сега сме тук и снимаме ново видео. Да, идеята ми в тези видеа в българския канал е реално да показвам части от живота си, може би неща, които ми се случват през цялата седмица. Не знам дали такова нещо ще ви е интересно. Ако ще ви е интересно, напишете го долу в коментарите. И също така можете да погледнете и английския ми канал, ето тук ще го намерите, в който реално снимам видеа на тема Whisper и изразявам собственото си мнение за всичките тайни, които нали хората там пишат. И по случай това, че казах, че ще сме натурални, искам да видите колко много коса ми пада. Това е всеки път, като се реша. Или оплешивявам, или това е нормалното. Имайте предвид, че масово хода вързана и съответно това ми се заплита косата още повече. И дори когато ми пада реално, космите не падат, а се заплитат в моята коса. Бът. Сега, гледай какво става, гледай. Който му е гнусно, може да ни го гледа. Виж, гледай това. Виж, Джулиан е потресена. Дори не иска да го погледне. Космите. Дай ще оплешивявам. Колко пъде оплешивяш? Ми е толкова. На всяко ресане. Моля си оплета нещо от това. Може. Оле, служи си го като раста, я. Ма, махни го от мене. Ай, чао. Да мога да ви покажа реално кърпата, която си купих, беше от базара в Пловдив. Вижте колко е яка, нали всички е. И ако не сте забелязали, аз съм луд фен на всякакви кърпи, бандани и такива неща, които се слагат по косата. Защо? Защото имам нещо като косална дисфория. Не се смейте, това нещо съществува, окей? За мен съществува. Това е когато не се чувстваш окей с косата си. Съответно, когато сложа тези прекрасни кърпи, се чувствам прекрасно. И съм е толкова на прага да се пострижа. Кърпата е от Тотем. Не знам дали ги знаете, може да ги чекнете. Не ми плаща за това, просто ме кефат. Приятни са като материя. Не, че бих отказала да ми пратят още бройки. Аз по принцип ги нося ето така, тип кърпа ето така, но всъщност може да ги носите и ето така, реално като бандана. Нещо, което по принцип аз не правя, но ако ви е студено на гушата, можете да си ги носите така. Окей, слагаме банданата. И какъв е плана за днес? Един приятел, Вилиан, вие го познавате всъщност, ще бъде в нас заедно с племеницата си. Решихме да й направим една фотосесия, за да си имат готини снимки за спомен. И ще дойдат в нас към 4:30-5 за фотосесията. Мисля да я снимам на изчистен фон и стискайте палци снимките да се получат яко. Ало! Викам, тръгваме от нас. Някъде сигурно до половин час сме при вас. Добре, айде, чакам ви. Айде! Перфект! А вие междувременно може да посетите нашия сайт MonsterLove.bg и там да откриете яки тениски, свитчери, блузи, бебешки бодита, чанти, раници, всичко, което може да си представите. Това е нашата платформа, в която всеки е добре дошъл да се регистрира и да започне да продава собствените си дизайни. Разгледайте го! Споменах ли, че имам още една котка? Това е Прили, защото е черна и само очите й се виждат. Буквално я спасихме под гумата на една кола. Нямаше да те има. Много се обичаме с нея, както виждате. Тя просто сега се прави неинтересна. Виж, пада стената. Върху тебе пада стената. Вижте, тук Петко всеки ден ми носи по една роза от двора. Много е сладък. Можете да видите колко съм ги насъбрала тук. Но вече свършиха. Идва студ. А аз не искам да идва студ. Мраза да ми е студено. Изпадам в депресия. Някой да спре зимата. Ти снимаш пак за български вълги. Че правиш български вълги. Да. Гледаш ли къщата на инфлуенсърите? Задавай ми неудобни въпроси. Защо? Аз съм голям фен. Значи Мирела ми каза току-що, че съм супер сухар и нищо не съм казал. Много си сух на моята камера, не искам. Принцип, хората се запомня като по-така. Аз съм отвикнал, не съм се снимал от 7 години в вълговете на Бейби Мирел. Тази, чакай само да вика. Тази. Не знам дали е тя или другата, но искам да видите какво са ми направили на машината. В смисъл, това нормално ли е? Оле, това може да пипна ли пари? Горе, пари. Оле, мале.
Подозирам другата, но може и да е тази. Както и да е, двете са наказани, повече няма да влизат в моя офис. Това е сестра ми с моята племенница. А това е Джулиана, това е моето куче. Джулиана Гани. Намирава кучето е Джулката, моето е Джулиана. Те е гирички ги вземат. Аре на бас, че те е гири, въобще не ги ползваш. Но това са на Петко гирите, бе, що ме гледаш? Петко, ползваш ли ги те е гирички? Да. Кога? Добре. Айде идвай да това местим. Това е реюнион, идвам да вестим. Айде идвай да местим. Сега реално трябва да правим този фон тук, за да мога да се разтегне. Трябва така? Да махнем тия столове, трябва да махнем всичко това, да, плюс тези работи, някъде в тази част на стаята. Къде ги трябва? Някъде по центъра. И тези, нали? Много си сигурна. Сега, това е най-трудната част. Тук сега не трябва нищо да изпадва. Как ще го направим това? Всичко ще се срути. А вие нарко имате във двора? Да. Ами ще трепваме едно от двамата от лявото. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Не-не-не-не-не. Работим! Добре, тия ги преместихме от тук. Сега ще мога да разтегнем вече фона и да снимаме на спокойствие. Моята пленница. Право на моя помощник. Ето разтегнахме фончето. На главен асистент, беби Мирелка. О, също Мирела Любова, забравих. Между време искам да ви покажа моя мъж какво е сложил на вратата на офиса, забранено за котки. Като рушат машините и офиса, така е, няма да влизат в офиса. Всички колко сте розови, просто нямам думи. Айде слагай бялото, ти да си винаги както винаги различен. Па-па-па-па. Добре, направихме няколко снимки, имаме няколко кадъра. Като цяло осъзнавам, че е супер трудно да снимаш малко дете, защото понякога те просто не иска да бъдат снимани. Слушахме патенца, танцувахме с всякакви странни танци, само и само да се загледа в нещо. И мисля, че поне няколко хубави кадъра имаме със сигурност. Така че ще си имат поне няколко семейни хубави снимки и така. Ще е добре сега да ги сваля на компютъра, да не стане нещо. Окей, сега малко гледка на моите омазани чинии и филии. Обожавам филия с чубрица. Напомни ми на детството ми, когато ме гонеха по улиците, за да ме накарат да ям. После ме гонеха от кухнята, за да спра да ям. Това е отделна тема. Преглеждаме и снимките. Има готини попадения. И така. Сега сме долу в офиса и правим тениски за Марианов. Само ако бях пропуснал да допуснал. Знаете кой е Марианов? Тениските са готови. Една мъжка и една бяла женска. И сега мога да ви покажа как всъщност сгъвам аз тениските, да се научите на нещо много интересно. Слагаме на обратно. Ето така изпъваме единия ръкав. Присвиваме този. След това хващаме отдолу тениската и я вдигаме ето така. И взимаме сега този ръкав и го свиваме ето така. Това тук е така. И това тук е така. И вуаля! Имаме перфектно сгъната тениска. И сме готови с работата и тук. Сега да спрем тук всичките машини. По принцип имам още поръчки чрез сайта ни, само че напоследък доставчиците супер много се бавят, а не знам какво се случва, явно има някакво забавяне. Така че ако и вие имате поръчка на тениска, сори, просто всичко се бави по веригата. Колегите... И сега сме на гости на Марина, гледайки матч. Тя винаги така напосреща, виляде много отчаяно в живота. Аз съм най-големия футболен запалян. Чак се запалиш от фен. А Петко работи, страхотна вечеринка. Кой матч да си пуснем? Кажете ни някой, нали, напишете ни кой матч да гледаме. Мога да ви пусна 2008 година. Просто толкова е интересно. 2008 година е, така, финала на Шампионска лига, как страхотно, си вече. Страхотно, това е уникален матч, да. Няма да се съжаляваш, ако го изгледаш. Хич не съжалявам. Чакай, искаш да ме разтриш кучето, моля ца след фитнеса му, случи за ето тук бедрената коста, бедрената му. О, да. О, не, това съм си мечтала всеки лош път след фитнеса днес. Кота трябва да бъде компромата, било преди. Mm-hmm.